Знаете ли, че Марс влияе върху нивото на вашата енергия и върху начина, по който вие заявявате и отстоявате себе си в света? Марс е планетата, която отговаря за физическата енергия на човека и в зависимост от това къде се намира във вашия хороскоп, дава представа по какъв начин и за какво в най-голяма степен вие изразходвате своята физическа енергия. Не случайно символа на Марс е кръгче с стрелка, т.е. той сочи в какво вие влагате енергията си. Освен това, както знаете от митологията, Марс е бога на войната, т.е. това е една планета, която е свързана с агресията, с избухливостта и дава представа в конфликтни ситуации как реагираме. Например, ако вашия Марс се намира в огнен знак, то по всяка вероятност вие се палите бързо, може да избухвате, но също така много бързо ви минава. Докато ако имате Марс в въздушен знак, то тогава вероятно в критична ситуация сте типа човек, който казва: чакайте малко, дайте сега да видим какъв е проблема, и с думи се опитва да разреши проблема, тъй като въздушният елемент поначало е свързан с общуването. Така че разположението на вашия Марс може да ви даде една много добра представа как вие реагирате в конфликтни ситуации, по какъв начин отстоявате себе си. Важно е енергията на Марс да се използва правилно, защото когато тя не е добре интегрирана в живота на човека, води до автоагресия. Това може да се изявява под формата на себеобвиняване за нещо, или пък ако ние не изразяваме своята собствена Марсова енергия, то тогава може да привличаме в живота си други хора, които да я изразяват върху нас. Например, може да бъдем във връзки, които са свързани с насилие, не задължително в физическия смисъл, може да бъде някакъв психически тормоз, който понасяме от хора около себе си. Затова е изключително важно да знаем как е разположен нашия Марс и да работим активно за правилното изразяване на Марсовата енергия в живота си. За да разберете къде се намира вашия Марс, препоръчвам ви горещо книгата "Разгадай хороскопа си", която ще ви преведе през създаването на рождена карта и стъпка по стъпка през нейното тълкуване. Това е книга-учебник, която ще ви помогне да използвате астрологията както за да разберете себе си по-добре и да отключите собствения си потенциал, така и да се научите да разбирате хората около вас по-добре. И ако направите хороскопи на вашите близки, може да изследвате и позициите на техните Марсове, за да намалите риска от конфликти и излишна агресия в живота. Книгата може да откриете в онлайн магазина на Home Yoga. Просто влезте на homeyoga.bg и направете своята поръчка.